Денят на живо започва. Здравейте, аз съм Наделина Анева. Бурен парламентарен ден. Днес депутатите отново не успяха да си изберат председател. Гостуват ми Атанас Зафиров от БСП Обединена левица и Свилен Трифонов, депутат от Продължаваме промяната, Демократична България. Сега казвам здравейте и добре дошли, господин Зафиров. Здравейте. Много новини днес. Четвърти опит не успяхте да изберете председател, обаче 101 гласа събра Силви Кирилов, представителя на ИТН. Вашите 19 гласа стигаха, за да бъде избран. Защо не гласувахте? Ами, има много прост отговор този въпрос. Просто защото никой не е потресил за подкрепа. А когато няма разговор, съответно се получава такъв резултат. Трябва да стане ясно, че избора на председател на Народното събрание не е някакъв ситуационен избор или нещо, което трябва да се решава на коляно ад хок или под ултиматум. Това е сериозен разговор, който касае една най-фактически най-високопоставената институция в страната и не е просто някакъв избор. Така че ние днес стартирахме такива разговори. Надявам се утре да продължат. Дадахме си достатъчно срок. Да, утре в 11 часа сме поканили Има такъв народ на среща. Дадахме си достатъчно време до петък, за да се намери някакво решение на този въпрос. Но пак казвам, няма как да бъде намерено без партиите да говорят помежду си. Или да се замерват с ултиматуми или с заплахи от рода на кой не скача е червен. Това време вече мина, ако си спомните. Сега сме в доста по-различна ситуация. Още повече, че ако трябва да сме съвсем откровени, днес не стана много ясно какво точно ни се предлага да изберем. Председател на Народното събрание или бъдещ министър-председател на страната. Ако имаше малко повече откровенност в съответните кандидатури, може би и народните представители можеше да направят малко по-информиран избор. Аз затова предложих всеки от кандидатите, най-малкото в духа на парламентарната етика и на морала, да направи една кратка презентация на собствената си кандидатура, да се заяви ясно каква политика смяка да следва, с какво намерение влиза в този избор, за да направим ние наистина такъв информиран избор, но за съжаление... Тъжко Орданов скочи и каза, че това е отклоняване. Аз го наричам конкретизиране, не отклоняване и не разводняване. Само ми кажете, разговорите от РСИ-та по тяхна инициатива ли са или по ваша? По наша инициатива. Вие искате разговори с ИТН, а с другите това, партии, които вижте, подкрепят... То не е в контекста на днешната среща. Това намерение сме го анонсирали още преди няколко дни. Когато преповторихме за пореден път, че сме готови да водим разговори с всички, а там, където не са ни поканили, пък ние ще ги инициираме тези разговори, за да търсим някакво решение. Въпросът е следния. Доколкото разбирам, тази коалиция, която се сформира за подкрепа на Силви Кирилов, е в подкрепа на санитарния кордон, така наречен. Дали ще търсите от другата страна разговори или горе-долу търсите място си в тази алтернативна коалиция? Кордон го видяхме онзи ден на първия ред в действие, когато се разменяха реплики и се показа грозната страна на парламентаризма. Санитарния кордон, ако това е цената на днешното мнозинство, а то точно вносителите на санитарния, адептите на санитарния кордон днес се разцепиха при това гласуване. И много драматично се разцепиха, след малко и гласуваха на пола. Така че според мен това е неправилно съждение и по никакъв начин не бива слага знак за равенство между тези процеси. И нашата оценка сме дали на подобен тип поведение. Но държа да кажа, наистина трябва да стане ясно, че ние не можем да избираме просто председател по някакви, как ги нарекаха, по някакъв обективен измерител и този обективен измерител да е възрастта. По същата логика можем да въведем обективен измерител височината и примерно да изберем най-високия или най-низкия. И долу-горе тежестта е същата. И затова аз казах, не кой е най-възрастния, нека да видим кой е най-подходящия. И смятам, днес стана ясно и в изслушването, и в дебата, че нашето предложение е най-смислено. И аз наистина се надявам до петък да наделя някакъв разум, още повече днес и в срещата с Възраждане. Така прозвуча някаква така за мен надежда, че може да се намери някакъв по-различен изход от тази ситуация. Какъв? Дайте формула. И да се заложи наистина на човек, който е наясно с отговорностите пред този пост и човек, който може да свърши работата, за която сме го избрали.
при цялото ми уважение към господин Кирилов. Да, Възраждане държат на Петър Петров. Той днес стана и се представи. Да, и той направи добро представяне. Също се представи. Какво очаквате? Каква е формулата, при която може да се избере в петък, пети опит ще направите шеф на парламента, за да се отпуши работата на парламента? Пак казвам, трябва да изберем друг човек, който има качествата, отговаря и може да бъде неформален, а истински председател на Народното събрание, защото на формални председатели на Народното събрание сме се нагледали през всичките тези години. Нали, няма ти колебания, че дори и да се отиде на този сценарий, някой друг ще ръководи на практика Народното събрание и се преследват някакви други цели с този избор. Надявам се в разговор утре с Има такъв народ и ясно да ни бъде обяснено каква е целта с този избор, защото видимо подхода не е сериозен. Просто не може да ни убеди в своята солидност и сериозност. Вие до последно ли ще държите на вашата кандидатура Наталия Киселова и е възможно да оттеглите след утрешната среща? Всичко е възможно. Най-малкото трябва да го проговорим и в нашите органи. Ние днес влязахме в заседанието с решение на нашето изпълнително бюро и с мандат от нашия национален съвет да предлагаме кандидатурата на госпожа Киселова като най-подходяща, най-мотивирана и най-така видимо адекватна на тази ситуация, която предстои, на тези въпроси, които трябва да се решават в Народното събрание, защото те трябва да бъдат никак леки. Никак леки, още повече, че ако тук наистина има сценарий не просто да изберем председател, а да посочим следващия министър-председател, то трябва да има много ясни гаранции дали този следващ министър-председател няма да повтори сценария на сегашния. Защото ако пак ще правим избори по същия начин, с същите похвати и механизми и с неяснота кой фактически ръководи и дърпа тези процеси, просто няма смисъл. Днес много пъти се прокрадна това съмнение, че се работи точно по този сценарий. Всъщност, вие избирате следващия служебен премиер. Това е битката. Така каза и Делян Пеевски. Каза, това е едно нещастие. Отиваме на избори и битката е кой да е следващия служебен премиер. Аз не знам какво е казал Пеевски, но за мен, ако това е разговора, той трябва да се води по съвсем различен начин. Защото тук трябва да сме абсолютно убедени, че този човек, който би бил потенциален министър-председател, ще гарантира честността, прозрачността на изборите и ще изпълни тая функция, за която се избира един служебен министър-председател. А няма да се превърне в поредния славен човек, който ще изпълнява нечи чужди нареждания и заповеди. Има ли варианти за кабинет, господин Зафиров? Всички в момента ви гледат под лупа как точно БСП как ще реагира. Към онази формула, която Бойко Борисов беше споменал в началото, вие ИТН, ППДБ, те се разцепиха, може би, едната част от ППДБ и ГЕРБ СДС, да съставите стабилен, редовен кабинет, който да направи бюджета. Ако днешните действия са част от такъв сценарий, ние в такъв сценарий не участваме. Категорично. Държа да го кажа. И същото време съм удовлетворен, че днес стана ясно, че без гласовете на БСП Обединена левица няма как да се направи нищо смислено в това Народно събрание. Така отговарям и на въпроса ви за евентуалното правителство. Без участието на левия вектор, без участието на БСП Обединена левица, не може да има стабилна форма на управление на страната, по простата причина, че всичкото това социално напрежение, което се е натрупало в момента и търси своя отдушник, може да го намери единствено този отдушник в лицето на една парламентарна сила доказана, която може да защитава тези права на тези хора, които очакват именно такъв подход от политиците. Приемам тази ваша теза, обаче дали не сте губещи или няма да бъдете атакувани в двата случая? И ако участвате в правителство, и ако не участвате? Ако си принципен и ако следваш принцип на политика, не би трябвало да се страхуваш от никакви критики, защото следваш принципни постановки. Нищо по-различно не сме направили от това, което са ни заръчали нашите избиратели и това, което сме следвали като обещания по време на предизборната ни кампания. Ние поставихме най-важните въпроси за решаване пред обществото на дебат, на дискусия по време на срещите, които проведохме. Дадахме ясно нашата заявка, че сме готови да ги устояваме. Гарантирахме, че сме готови да търсим пътища. Между впрочем, това беше основната тема на днешния ни разговор с Възраждане. Живота на този парламент да бъде
да му бъде даден шанс, живота му да бъде удължен, така че да приеме поне най-важните закони, които стоят пред обществото и, разбира се, бюджет 2025 година, където проблемите са огромни. И не сме отстъпили нито сантиметър от тези наши ангажименти, като в същото време ясно сме заявили, че няма да правим никакъв компромис с нашите принципни и така последователно през годините следвани политики. Бюджета. Много важна тема. Бойко Борисов каза, че е останал с добро впечатление от срещата с вас, но се е притеснил от вашите искания в социалната сфера, защото това означава нови харчове, нови заеми. Но каза, ако направим правителство, даже и този проблем можем някак да го решим. Все ще се намерят тези милиони. Добре е, че го е казал господин Борисов, за да стане ясно, че на този разговор не сме говорили за управление, а сме говорили за политики. И сме заявили нашето намерение да защитаваме такъв тип политики в това народно събрание, дали като опозиция, дали като участници в някакво управление, което, между впрочем, още веднъж да кажа, то не трябва да бъде партийно, не трябва да бъде доминирано от нито една партия, трябва да бъде експертно, равно отдалечено, но с силна политическа подкрепа, така че да запази политическия си характер и да е ясно, разбира се, кой носи отговорността. Виждате ли възможен кандидат за премиер в такова правителство? Вижте, да се говори за имена преди да е сложен фундамента, върху който ще стъпи това правителство, просто несериозно. Първо човек, трябва да се види, може да мисли да гледа и в ляво и в дясно. Този човек трябва първо да даде гаранция, че ще защитава такъв тип политики. Точно това питам, което да му поставят. Ако не е ясен характера на правителство, няма как да говорим и за личността на премиера. Нека първо да видим, че тези въпроси, които ние поставяме, има ли чуваемост. Ето, от срещата с ГЕРБ стигнахме до единомислие по въпроса за отлагане либерализацията на цената на електроенергията за бита. Изключително важен въпрос. Касае стотици хиляди български граждани. Ето ви един положителен ефект от тази среща. Днес с Възраждане не сме си говорили за законопроекти. Днес си говорихме единствено и само да продължим усилията този парламент да започне да функционира. Те склонни ли са да подкрепят вашия кандидат Наталия Киселова? Те са, склонни са да водим разговор по същество и да водим разговор, който да запази достоинството на всеки един политически субект и да не прави така някой да бъде посочен с пръст, поставен в ъгъла и ултимативно да му се поставят каквито и да условия, какъвто беше опита днес ние да бъдем въвлечени в такъв сценарий. В такива сценарии ние не участваме, ние сме принципни, последователни и защитаваме нашите тези и нашите обещания. Много, много остро беше. Тошко Йорданов ви нарече БСП ново начало. Вие му казахте, някога вас и тъна ви наричаха малкото ДПС. Точно така. След това Костадинов каза на ППДБ, вие сте ППДБ ново начало. Изобщо не стана ясно. Тази дъвка с новото начало, аз ви казах, е малко като мантрата, кой не скача е червен. Аз си мисля, че тези времена минаха и ако искаме да сме сериозни, отговорни политици, трябва да съдим за действията на всеки да съдим по действията, не по това кой какво казал, кой какво посочил с пръст и кой какви. Вижте, проблема е, че в това народно събрание, като и в предните няколко, всеки говори на електората си, всеки говори на хората, които очакват да го чуят. Не си говорят помежду си партиите, си говорят през трибуната, през екрана с електоратите. И какъв ще бъде ефект? Разбира се, че е деструктивен. Ние наистина се опитваме да спазваме по-различен модел на поведение. Да, сигурно ще търпим упреци, сигурно ще търпим критики. Готови сме да ги изтърпим в името на намирането на този национален консенсус. Въпросът е, готови ли сте БСП да влезете в управление преди конгреса на БСП? Зависи от характера на управлението. Зависи от това готови сте, ако да не бъде правен компромис с тези решения, които ние сме взели на нашите колективни органи, ръководни. Има вариант за кабинет с участието на БСП. Стига той да покрива тези критерии, които сме заложили и да е готов да изпълнява тези политики или тези сектори на политики, на които ние държим и защитаваме. Много кратко накрая. Днес съобщението е за 92-ма, напуснали от Велико Търново, от БСП. Фейк. Това ли е началото на новия проект на Корнелия? Фалшива новина. Около 15 човека, които така или иначе отдавна не работят за
Българската социалистическа партия, на последните избори помагаха на друг политически прът, който между другото е и в парламента и с благодарение и на такава помощ. И финално, ще бъдете ли кандидат за лидер на БСП? Вече дадохте заявка, но... За лидер не, но за председател ще бъда кандидат. За председател, да. БСП трябва да спре с лидерските експерименти. БСП е колективна партия и председателя е пръв между ръка. Трябва ли да се направи промяна в устава, така че председателя да не се избира директно от хората, от конгреса, както беше? Този въпрос ще реши конгреса. Вашето мнение? Този въпрос ще реши конгреса. Аз по принцип съм привърженик на прекия избор, но за съжаление той наистина даде много, много дефекти. Даде и в механизма на самото му провеждане. По-лошото е обаче, че после създаде в избрания председател усещането за това, че е над всички, че е над колективните органи, че може да взима самостоятелни решения. Много е важно човека, който ще изберем, да не живее с тази мисъл. И ако го изберем, този председател на пряк избор, после пък конгреса да заложи защитни механизми, така че този човек повече да не се живее като вожд, лидер и всички там останали квалификации, които могат да бъдат дадени. Благодаря ви много, господин Сидеров. Останете с нас и след рекламите. Тук идва депутатът от Продължаваме промяната, Демократична България, Свилен Трифонов. Здравейте, тук е депутатът от Продължаваме промяната, Демократична България, Свилен Трифонов. Добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Какво стана днес, господин Трифонов? Разцепи ли се групата на Продължаваме промяната, Демократична България? Поне се разцепи по време на гласуването за кандидатурата на Силви Кирилов. Защо не го подкрепихте? Аз ще върна малко по-назад. По принцип, избора на председател на Народното събрание е политически. И за този избор се търси подкрепа. Победителите в изборите, които многократно всеки ден от всякакви медии ни заливат с това, че те са категоричен победител, че те са единствената голяма партия в Народното събрание, всички останали са или малки, или средни, не потърсиха вече 4 седмици подкрепа за каквото и да било. Те разчитат изцяло по мутренския модел някой да ги подкрепя за това, че са получили най-голям резултат на изборите. След като видяхме, че не можем да съберем мнозинства политически за подкрепата на който и да от председателите, ние предложихме едно разумно решение и то беше избора да бъде сведен до технически избор. Който технически избор се изразява в един обективен критерий, а именно да изберем най-възрастния народен представител. Близкото минало показва, че това вече е правено и знаете, че Вежди Рашидов е избиран така по този начин. Подписахте документ. Не излагахте ли Има такъв народ? Тошко Йорданов днес излезе и беше толкова разочарован. Не сме излагали, защото този избор трябваше да бъде обезпечен от няколко предпоставки. И една от тях беше абсолютно всички политически партии да оттеглят своите кандидати. Видяхте, че днес това не се случи. И това беше един политически ход от страна на ГЕРБ и от Ново начало и от Възраждане. Какво имам предвид? След като те издигнаха кандидатури, те привидно направиха така, че да изглежда, че те търсят политическа подкрепа за своите кандидати. Но не намериха такава вече 5 пъти. Съответно, те ни поставиха в ситуация, в която ние да гласуваме заедно с Възраждане, хората, които искаха да излизаме от НАТО, избора на председател за Народното събрание. Това няма как да стане. В последния момент ли се дръпнахте вие от Да, България и от ДСБ? Мога да кажа някои от имената. Вие също сте се въздържали. Категорично съм се въздържал. Да. И то абсолютно аргументирано. Там са още Александър Симичиев, само секунда. Атанас Станасов, Атанас Славо, Божидар Божанов, Лорер, Елисавета Белобрадова, Ивайло Мирчев, Кристина Петкова, Мартин Димитров, Надежда Йорданова. Знакови имена, които се въздържат и благодарение на които не беше избран Силви Кирилов. Аз пак казвам, нямаше как ние да гласуваме, защото ние оповестихме още днес преди заседанието. Условието ние да подкрепим най-възрастния кандидат Силви Кирилов беше всички да си оттеглят
кандидатурите. Защото е, само... Да, обаче без ГЕРБ никога не са казвали, че ще оттеглят Рая Назарян. Както ами, и БСП до сега не участват в играта, ами, да започват. Това разговор. Беше рамката на нашето предложение. Пак казвам, вариантите се свеждат до два. Чисто политически, за който се търси подкрепа от останалите политически субекти. И след като не може да се намери такава, най-логичното е да се оттегли. Ние направихме точно това. Няколко пъти вече се проигра тази ситуация неуспешно и в последствие ние предложихме втория възможен вариант, а именно техническо решение, за да отключим работата на Народното събрание. Но ние не сме изпратени от нашите избиратели, от нашите симпатизантни поддръжници в Народното събрание, за да правим политически мнозинства с Възраждане. Това за нас е неприемливо от Демократична България и поради тази причина аз твърдя, че ние днес сме гласували идеологически по този начин представителите на Да България, на ДСБ, а по отношение на Продължаваме промяната и техния избор, аз предлагам да се обърнете към техните лидери, но със сигурност по основните теми ни оставяме обединени и сме внесли предложение за парламентарна група. Така че не сме се разцепили. Това не е вярно. Не сте се разцепили, но видяхте ли Кирил Петков какво написа във Фейсбук? Разум и отговорност днес не проявиха. ДБ защо? Ами това е емоционално написано. Ние сме демократична... Вярно ли, че не си говорите? Не е вярно, че не си говорим. Всеки ден си говорим. Ние, може би, от всички парламентарни групи най-често правим, събираме се на група, изразяваме позициите си, но по чисто идеологически, принципни въпроси, ние никога, влизайки в тази коалиция, не сме заявявали готовност да правим компромис като този, който се искаше днес от нас. Какво е решението в петък, господин Трифонов? Вие сте юрист, кажете. Трябва някак да се излезе от тази ситуация. Законово е регламентирано процедурата по провеждане на първото заседание и целта му. Единственото възможно, което може да се направи и което е разумно, е наистина най-големите, както казвам многократно, които изтъкват това, че са най-големите, най-накрая да седнат с останалите малки и средни, както те ги наименуват и ги определят, и съответно да бъде проведен разговор за политики, да бъде проведен разговор за бъдещето на това Народно събрание и най-вече да се върнем в рамката на тази декларация, която ние сме предложили. И тук искам да отворя една скоба и да кажа, че тази декларация всъщност е продължение на меморандума, който ние бяхме предложили още в рамките на 49-то Народно събрание преди несъстоялата се ротация. И всъщност ние още тогава заявихме, че от тук насетне с нас всеки един разговор за политики започва базово от съдържанието на меморандума, който една част от него е възприета и в декларацията, която предлагаме. Тази декларация, освен санитарния кордон, Бойко Борисов подписа документ, че няма да не е прави подписал правителство с ДПС. Ще ми позволите ли само едно изречение? Да. Чисто исторически погледнато, откакто политическа партия ГЕРБ изобщо съществува, те никога официално не са управлявали с ДПС. Никога. Можете да направите една кратка справка и ще видите, че е така. Тоест, той не е подписал абсолютно нищо, което гражданите да не знаят. Идеята е, че той отказва да продължим това, което казах, че ние искахме чрез меморандума си, а именно да въведем ясен механизъм за избор на главния прокурор, да не позволяваме Висшия съдебен съвет, който е с изтекал мандат, да го избере, съответно да атакуваме евентуален такъв избор в Конституционния съд, да продължим мерките, които са по националния план за възстановяване и устойчивост във връзка с антикорупционното законодателство, да повишим обема на защита на лицата, които подават сигнали. Това е ясно. То за това се развали предишния парламент. Сякаш се връщате в онази точка, където не можахте да се разберете. Въпросът е... Изберете председател на парламента, отпушете работата, направете коалиция, разговори и тогава вече си направете една обща управленска програма. Но той абсурда тук е, че най-големите, най-мощните, единствените големи, те не са търсили нашата подкрепа. Бойко Борисов от екрана заяви, че той няма да ходи на среща с лидерите на ППДБ, защото нямало да им попълва лексикона. Бойко Борисов не иска да отговаря на неудобните въпроси.
Той иска в момента да отидем на избори, защото това заяви и неговия съратник господин Пеевски. И от тази гледна точка днешното гласуване от наша страна, ако беше в подкрепа на Силви Кирилов, щеше да обуслови и да обезпечи този процес, защото обяснението на ГЕРБ и на Борисов щеше да е: ето, те се сглобиха, имаме ново мнозинство, управленско, да се оправят. Ние въобще нямаме намерение да експлоатираме каквато и да е част от първия мандат, нито ще провеждаме разговори и просто веднага да тласнат страната към избори. Защото в момента този служебен кабинет изцяло обслужва техните интереси и изборния процес по начина, по който те очакват да се случи. Но видяхте ли упреците днес в социалните мрежи, че всъщност всички, които се въздържахте, обслужвате отново кабинета Главчев, служебния кабинет Главчев? Това е без аргументи изречени слова, които абсолютно не кореспондират с ясното обяснение, което сега давам аз тук и моите колеги днес многократно се налагаше да обясняват. Има си съвсем простички неща, които ние казахме и без наличието на които абсолютно са отрицателна предпоставка ние да подкрепим който и да е председател на Народното събрание. Ако Бойко Борисов ви се обади утре и ви покани на преговори, бихте ли имали вариант да подкрепите Рая Назарян за председател на парламента? Имаме вариант да започнем разговор за политики. Имаме вариант да поговорим за съдържанието на декларацията. И ако господин Борисов смята, че която и да е част от декларацията е неприемлива за него, да обясни ясно, но не само на нас, а пред камерите на целия български народ, защо смята, че е неприемливо ние да се борим с корупцията, защо смята, че е неприемливо ние да изберем главен прокурор, различен от настоящия, който, знаете, имаше снимки пред ресторант 8-те джуджета. Вие трябва да попълните състава на Висшия съдебен съвет, нали така? Да, но ние обезпечаваме този избор, тъй като в момента има изтекал мандат на Висшия съдебен съвет и членове на Висшия съдебен съвет, които трябва да бъдат избрани. Точно от Народното събрание. И ако ние не направим това сега, това означава, че ние обославяме избора на следващия главен прокурор да стане от вече нелегитимен според нас Висш съдебен съвет с отдавна изтекал мандат. И най-малкото, което ние трябва да направим, ако това се случи, е да атакуваме по всички закони, регламентирани начини този избор. Да сезираме и Конституционния съд, ако е необходимо, и да търсим по всякакъв начин защита от това действие, защото по този начин ние защитаваме правата и интересите на гражданите. Днес президентът е сезирал Конституционния съд в три направления. Едното е за служебното правителство, едното е за двойното гражданство на депутатите и за мандатите, непрекъсваемост на мандатите. Сбъркахте ли? Не смятам, че сме сбъркали. По-скоро смятам, че ние не довършихме неща, които трябваше да довършим от 49-то Народно събрание. Аз смятам, че това е една от причините да не се състои ротацията, за да не можем да изпълним предварително поетите ангажименти, тъй като промените, които ние тогава сме приели, всъщност трябваше да бъдат продължени с приемането и на редица закони, което ние не направихме, тъй като нямахме възможност. Не ни беше дадена възможност, иначе ги имаме готови проектите. Да погледнем отново в последната минута към петък, който предстои. Какво да очакваме? Може ли да изпаднете в конституционна криза? В петък, до петък, т.е. има достатъчно време, тези, които носят цялата отговорност за това да има легитимно избран председател с необходимата политическа подкрепа и доверие в Народното събрание, да потърсят такава, да се проведат необходимите срещи с лидерите и оттам насетне вече можем съвсем спокойно да говорим, че най-накрая Гордиевия възел ще бъде разсечен. Тъй като досега всички се опитват да го развързват, но историята и легендата ясно казва, че той трябва да бъде разсечен. Няма доста как да бъде развързан. Доста оптимистично. Най-накрая да разсечем. Добре, пожелавам ви го. Благодаря за това участие. Аз също благодаря. Благодаря и на вас, че избрахте Денят на живо. Желая ви спокойна вечер. Останете с новините на Нова Нюс.